Бог е създал човека по негово подобие. Ние сме частица от Бога. И Бог ни е сътворил тук на земята, за да можем ние да генерираме тази енергия тук, да я обработваме, отработваме и да можем да я връщаме в чистота обратно към Него. Но, а, както от векове наред се знае, че земята се а, води и контролира от друго измерение, което не е много светло. А, То е паралелно с райското. Сега ще ви обясна какво имам предвид. Се знае, за да може да потолят от вековете наред тая божествена частица, ние да забравим кои сме и да не можем да генерираме тая светлина и любов. Преди една седмица или седмица и половина, мисля, че беше, ви разказах за това, че в Етиопската Библия е описано подробно, вътре има подробен разказ за това как ангели са взели Енох от земята и са го завели при Бога. И Енох там подробно описва през колко небета е минал и кое небе какво е, за да стигне до 10-то небе, до Бога. И на третото небе се намират Ада и Рая. Ние от векове наред, те са на едно. Ние от векове, това си е описано там и аз не си го измислям, ние от векове наред сме от третото измерение дърпани, за да можем по принцип да забравим кои сме. По принцип Бога пробва всичко с нас и ето праща ни, да речем, деца, които са аутисти, децата индиго, кристалните деца. Те също са по него. Те са тук изпратени, за да могат да ни покажат как би трябвало да се живее. Те вибрират на съвсем висока чистота. Но понеже идват тук в матрицата и конците се дърпат от други места, те забравят кои са и често ние ги слагаме на едно друго ниво и забравяме за тях, както и те забравят за себе си. Но това, което много ме радва, че миналата година той шляйер, който е отгоре върху земята, който е бил векове наред там, за да не можем ние да генерираме нашата енергия с Бога, е пропукан. Защото нашия код се активира така или иначе. То се знае и затова тук от няколко дни ви говоря за ерата на Водолея, за годината на огнения кон и за това, че Близнаци влиза в Уран в неделя и ще стои там до 2033 година и в ерата на Водолея всичко излиза на тепсия наяве. Истината излиза и този, който е осъзнат, я взима, а другите ще я поставят винаги на кантар. Всеки избира сам. В ерата на Водолея какво да вземе. Тя истината ти стои така пред теб и ти просто избираш, имаш избор. И аз съм много щастлива и радостна, че това пробуждане вече е станало и тези теми, които ги подхващам, че човек може сам да се... Отдаве говорех примерно за това, че ние сами си създаваме нашето емоционално състояние. По принцип, от Бога ни е дадено да живеем в изобилие, благоденствие, в хармония, в чистота и в радост и любов. Тук в матрицата, заради конците на оточие, опитвам се да говоря така, че да не казвам определени думи, за да не ми затворят канала, да не засегна някой. Това, което исках да кажа, е, че хората се пробуждат и черпят информация и вече тази истина излезе наяве и това, което аз говоря, което говорех, че сами си създаваме нашата реалност, тези, които вече лека по лека се пробуждат, те знаят, че затова хората се чувстват в един дисбаланс вътрешно в себе си. Затова са тия конфликти, защото те знаят вътрешно, всички хора знаят, че не са това, което усещат в момента. Те са нещо друго и затова са тия вътрешни конфликти, защото са изправени пред матрично заучените модели и това, което са по същество. И разбира се, че има начини и методи, с които човек да накара съзнанието си да се върне в същината му, такава каквато е, от Бога дадена.
В това изобилие и хармония да живеем. Тук в матрицата, в света да живеем щастливи, спокойни, прекрасни, в благоденствие. Има, разбира се, методи, има начини, има квантови техники. Аз използвам голям инструментариум от техники, а, чрез които самата аз се върнах в моята цялост. Като години наред живеех в някакви други модели, но самият човек усеща вътрешно в себе си, че това не е той. И за това са тия вътрешни боеве със себе си. И когато се намерим, ставаме съвсем различни хора. Такива, каквито би трябвало да бъдем. Сега, това, което искам да ви кажа, създала съм, ако имате нужда от подкрепа, ако имате нужда от... аз не давам съвети, а водя само пространството. И създала съм една менторска програма. Едната е с ограничена комуникация, другата е с неограничена комуникация, което е много, много, много по-евтино за един месец, което е много по-евтино от индивидуалните сесии при мен, които са на съвсем различни цени. Можете да погледнете, да видите кое най-много ви отговаря. Ако имате нужда от тая подкрепа и ако вие прецените, че аз съм вашия човек, с който можете да вървите, ще се радвам да работим заедно. Можете винаги да се свържете с мен, аз съм тук за вас. Но помнете, че всички ние сме Божии същества и всеки от нас има право да живее в хармония, благоденствие, изобилие, любов, щастие и здраве.